Както знаете, в FC Mobile изглежда Champions League в момента и с 100 мъки на най-голямата трудност на Дуспи в полуфинала. Преди това горе-долу лесно, най-лесно беше на четвърт финал срещу Байер. И така, на финал сме срещу Монако. И дали можем да направим Байерн за 7-ми път шампиони? Ами сега ще разберем. А и между другото, това ми е любимия клуб. Ето го, финала. И започваме. Така. Страхотно спасяване на Нойер. Можеше драматично да започне този матч. Виждате какво става. От корнера случи тази глупост, която направих. Няма да се повтаря. Така. Добре. Удар! Много близо, хора. Ще заставя корнера. Бум. Скачи! Удар! Много близо. Не е добре първото по време. За тях е. Мамка му. Мамка му, мамка му, мамка му. Аре, бе! Скачи му! Айде, да не ставаме за срам вече на финал. Айде да върнем един гол, хора. Поне един гол. Поне един единствен гол. Да се отсрамим малко. Подаваме, стреляме и се молим. Ами, не успяхме. Монако са шампионите, колкото и да се ядосвам, ще оставя да видя има ли някакви мнения. Добре, ще видя какви награди ще ми даде поне, ако нещо ми даде. Добре, 100. 100 не е зле. Сега ще видим. Видим това за академия. Защото аз ще представя. Искам на турнамент. А той имало и Legendary, аз играх на World Class. Тъпичко, тъпичко. Ще видим има ли. Това се продава. Не, аз го използвам. Ще ви покажа отбора ми, имам някои промени. Ей, така изглежда вече. Мисля, че ми изглежда добре. Ще видя дали може да направя един exchange. Някакъв да отворим нещо. Сега. Отворим ей това. От 100 до 104. За Division Rivals. Белгия. Нападател. Наполи. Како? Може би ще го използвам. Ами, сега ще видя нещо. Го играчът ни, аз бях Пламен. Чао!